Здравейте хора, в днешното видео отидем до магазина и ще купиме спагети. Не бихме спагети, а спагети, които са бити. И сега, в момента отидем до магазина и ще ви покажем пътят, къде с моя приятел Марти, ако гледате. Ако гледате в TikTok или в YouTube Марти, не знаете за кой Марти говоря. Ние с него сме се приятели отдавна, се познаваме и ще ви покажа откъде ние взимаме самите спагети и дали има други вкусове спагети. Има рози, ако гледате на мачи клипчето, ще видите, че има рози спагети, но има и зелени, има и жълти, има и червени. Има различни вкусове, но нашия съм взял